беше на 6,50. Скъсам. Това път ма скъсам. Колко пари имаш те? Ще? Скъде ли си вземе? Не е салата, къде има салата? Каква? Млечна там. Никъде. Той не е млечна. Каква е? С сирене ли? Да. Ето снежанка. Ето такова е руска. Не е руска. Таня, сега на Таня ще дадеш да иде. Направим пица да иде. Ще хапне пица. Ко си имаш? Имам пшените на... Аз давам, как имам. Бай има, той макарони има, бе. Виж някакви, той макарони има. Братчето ми, само майонеза и съм готов аз. Да, тук е хляб накрая. И хляб няма ли си взимаш? Аз съм взимал два, ето. Ага. Десерт. Кашкавала къде? Ей, кашкавал. И той е там. Къде? Ой, пръскотка, брат, пръсна. Доктор Оперман. Вътре са малко. На пица, брат. Да, да. Ама ето на драма ме дава. Чакам.